Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Петрич е един от малкото градове в страната, който може да се гордее с действаща младежка организация на Българския червен кръст. Тя беше създадена благодарение на ентусиазма и чувството за съпричастност на няколко ученици от средно училище Никола Въпцаров, които уверено подходиха още преди година и половина, а днес отчитат осъществени благотворителни кампании, докоснати сърца и подарени усмивки. Ще бъдем откровени и голяма част от задачите, които си бяхме поставили, не успяхме да реализираме поради настъпилата ситуация. Но въпреки ситуацията, забелязахме, че на последната ни акция се включиха изключително много хора, което много ни радва. И това показва, че въпреки създалата се ситуация, въпреки цялата обстановка, има хора, които са готови въпреки това да помогнат. Два дни преди да ни затворят, ние щяхме да проведем обучения по сексуално рисково поведение. На 11 януари ние раздавахме картички за думата благодаря и от 9 ноември до 15 ноември събирахме дрехи за началното училище от Тец Прис и село Върбица. Вики, има ли съмишленици, които ви подкрепят в кампаниите, които успявате да подемете и да реализирате, за да бъдат те успешни? Защото колкото и желание да имате, ако я няма протегнатата ръка, нищо няма да има очаквания за върши. Разбира се, много сме благодарени на всички училища в общината, те много помагат. Разбира се, и нашите съученици помагат, което много ни радва. Разбира се, може и повече деца да се включат, защото това е нещо благотворително и всеки трябва да има в сърцата си добро и да го показва все повече. Боби, по-смело ли поглеждате към 2021 година или от сега е рано да правите планове заради многото въпросителни, които все още стоят? Честно казано, в момента сме на кантар. Имаме големи очаквания за 2021, защото също така ще честваме и 100 годишнина от основаването на Български младежки червен кръст и следователно планираме цялата година да бъде наситена с мероприятия, но ще видим по какъв начин ще може да ги реализираме. Яна, ако се върнеш година и половина назад, би ли се включила отново с същият ентусиазъм, с същите надежди и очаквания в младежката организация на Червения кръст? Разбира се, бих се включила. Това е едно неописуемо изживяване, да видиш усмивката в лицата на хората, да видиш тяхната благодарност и ние всъщност точно заради това го правим. Какво трябва да бъде най-съкровеното пожелание преди старта на новата година в светлината и на коледните празници? Най-вече пожелавам на всички здраве, защото това в момента ни е най-нужно заради настъпилата ситуация. И също така пожелавам на всички хора да вярват в доброто и да правят добро, не само по Коледа, ами през цялата година. Ели? Ами аз ще пожелавам много здраве. И аз ще пожелая здраве и да показват хората добротата и любовта в сърцата си. Боби. Дори да звучи банално, аз бих пожелала здраве, защото това е най-важното и призовавам всички хора да отворят сърцата си за доброто. В началото на месец януари ще се проведе онлайн заседание на младежката организация на Българския червен кръст в община Петрич. Тогава ще бъдат набелязани и проявите за 2021 година, които ще се реализират, дай Боже, без да бъдат отлагани заради извънредни обстоятелства. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.